Часа и половина до мястото на разтоварване. Няма, за съжаление, няма почти никакви хубави трак стопове по целия ми път. Дори няма и рестери къде да отида до туалетната, обаче измислих, че мога да спирам на Shell таковата и без това и трябва да заредя по някое време. Иначе отпочинах си, успя да се отпочина и тръгвам сега с един час, ще спра, ще казвам на Шел пак. Те ще спрям. Ядах от уния, от на мексиканска питка с кремиш. Добре, то няма. То няма. Не съм ял, имаш и Карл Женя, ама аз не искам ял. А ще имам още мексиканска питка. Кремишите свърши гава, мексиканска питка няма може. Ти толкова хубаво си казвам кремиш. Ами да. И тук е... Ами кой ти е кремиш? Да, аз и ти си манчим, който обика дрешна пигатеч. Не, те си ми ги разправя на мене. Аз от тебе повече нищо неща. Ти там имаш проблеми, казвам много пари пърлеш по мене. Няма такива да си ги нямаме. Аз ще се подготвям, ще се взявам, каквото ми трябва. На мен ти вече не ми трябваш. Ако имаш пари да ми даваш, нали, 1 милион долара на мен, да, дай ми ги, ама иначе... Ти няма да имаш никога, тъй че... И без той ми прави само цени. Аз как да се обаря, нали, нещо пада и помогна, идиота си помисли, че... се интересува тя, ай като се интересува тя, ма духайте супата на банката. Няма да забравих кой исках да ви помогна. Сега да ви кажа, ама на едната има много да работи, пък оня другия е бък. Даже не дигна телефона. Абе ти не разбираш ли, че аз в момента имам перо, обичай? Абе ти имаш всеки ден перо, ти ако имаш всеки ден перо, то с тя няма да се говори.
Да, за какво ми се обаяш, къде имаш PRO, за какво си губиш времето с мене? Аз съм едно нищожество, нали, да е беше, какво беше това? Какви ги прекараш и там, нали, цена ми? Така, затвори, че на лудя да се отваря чопката. Дрън, дрън, нярена, дрън, дрън, нярена.